Алберт Айнщайн е най-влиятелният физик на 20 век и най-великият учен раждан някога. Не само според мен, ами според много хора. Неговите открития още на 26 години му носят световна слава. По-късно взима и Нобелова награда. Но като всеки един гений, той е имал изключително труден характер. Бих казал дори нетърпим. Ще ви разкажем две истории за Айнщайн. В първата история днес ще обходим само и единствено личния живот на Айнщайн, защото той е много взривоопасен и много шокиращ. Има една жена, жени се за братовчетка си и така нататък. Ще видите в историята. Във втората част ще ви разкажем вече за тези открития, които са променили света и които продължават да го променят. Така че останете с нас, започваме с личният живот на Алберт Айнщайн. Както сам подробно описва в писмата си, които учените са намерили и видяли, с годините Айнщайн развива сложна представа за отношенията мъж-жена. В писмо от юни 1953 Алберт Айнщайн се опитва да утеши своя приятелка, която открива, че мъжът ѝ си има любовница, съветвайки да не го приема лично. Изневярата, обяснява той, абсолютно напълно нормална между хората. Сигурен съм, знаеш, че повечето мъже, както и голям брой жени, не са моногамни по природа, продължава да пише той според превода на оригиналния текст. Природата само би станала по-силна, ако статуквото и обстоятелствата поставят препятствия по пътя на индивида. Само по себе си това означава изневерявайте, не се спирайте пред нищо. Алберт Айнщайн го знае от личен опит това. С първата си съпруга Айнщайн се запознава като ученик в Цюрихския политехникум. Милева Марич, както се казва бъдещата му жена, била тогава на 23 години, а той на 17. Родителите на Айнщайн били категорично срещу този брак, понеже тя била сръбкиня, но той от малък не се съобразява с чужди съвети, дори с тези на родителите си. Точно преди сватбата Милева ражда първото дете на Айнщайн. Лизарел се казва бебенцето, но Айнщайн, непоколебим, че не иска деца в този момент, казва на Милева, че това дете трябва да бъде дадено на осиновяване. Впрочем, това се случва 1902 година, а много-много години след това те първа се разбира, че Айнщайн е имал такова дете и че всъщност го е дал на осиновяване. Каква е съдбата на бебенцето и до ден днешен не се знае. Чудно, че след такава чудовищна жертва от страна на Милева да се прости с първородната си рожба заради Айнщайн, родителите й не забраняват да се омъжи за него. Може би са виждали потенциала му. На всичкото отгоре, вместо да се чувства виновен, кандидат младоженецът поставил пред брачни условия на бъдещата си съпруга. Ако искаш брак, ти трябва да се съгласиш на условията ми, заявил геният. Първо трябва да се грижи за облеклото ми, за леглото ми. Три пъти на ден ще ми носиш храна в кабинета. Ще се откажеш от всички лични контакти, с изключение на онези, които изискват приличието в обществото. Винаги, когато те помоля за това, ще напускаш спалнята и кабинета ми. И ти ще вършиш всичко това без дума на протест и без да очакваш от мен каквато и да е проява на чувства. Колкото и да ви бъде странно това, Милева се съгласява на абсолютно всички условия на Алберт Айнщайн. Тя започва да се грижи за него и през 1904 се ражда първият им син. През 1910 се ражда вторият им син, който се казва Едуард. За съжаление, Едуард прекарва целия си живот в психиатрична клиника, защото е шизофреник. Въпреки че има деца, бракът на Айнщайн се проваля. С Милева се разделят през 1919 година, 5 години след като фактически вече са били разделени. Марич преживява тежко развода си с Айнщайн. Страда, изпада в депресии, не е на себе си. От друга страна, Айнщайн приема доста леко развода си с Милева и само 3 месеца след като са се разделили, той се жени за своята братовчетка, Елза. Той изневерява многократно на Милева, докато са заедно в брака им, а след това и на братовчетка си Елза. Впрочем, Айнщайн изневерява на Елза само седмица, след като са се оженили, и то с секретарката си Бети. Дори започват фантазии на Айнщайн. Това е намерено в неговите писма, в които той, Бети и съпругата му Елза живеят заедно в една къща.
В друго писмо към една от любовниците си Айнщайн пише, че за хората това е напълно нормално да изневеряват и би било ужасно, ако се противопоставят на техните желания. Изневярата. За Айнщайн проблема идва след изневярата, а именно как се държат хората, когато изневерят един на друг. Ако, казва Айнщайн, човек продължава да се държи почтенно към своята съпруга, грижи се за нея, обгръща я с любов, то няма нищо лошо в това, че си изневерил и че продължаваш да изневеряваш. Нали най-важното е да се грижиш за този човек? Айнщайн винаги е толерирал изневерите. Затова той пише в едно писмо: ти трябва да си способна да отговориш на греха на мъжа си с усмивка, а не да го превръщаш във война. Според Айнщайн, да си почтен означава да имаш дискретност в изневерите. Въпреки че, както казах, Айнщайн не е бил много почтен, т.е. не е бил много дискретен и за много от изневерите. Тя не ти каза и дума, пише Айнщайн. Не е ли достойно това? Години от брака на Айнщайн с Елза, Айнщайн вече спира да се крие. Той започва да кани много от жените си в дома, в който живее с Елза. Въпреки това, бракът на Айнщайн с Елза продължава до смъртта й през 1936 година. Приятели, както видяхте, любовният живот на Айнщайн е изключително пъстър. Ако ви е харесало видеото, дайте един палец нагоре. Напишете своя коментар отдолу, какво мислите за изневерите и смятате ли, че такъв живот е достоен за уважение. Шервайте, споделяйте, нека повече хора да видят любовния живот на Алберт Айнщайн. Очаквайте втора част вече за великите открития на Алберт Айнщайн. До скоро!